За първи път след скандалите около избора на председател на местния парламент във Видин, новия шеф коментира ситуацията. Според него заповедта на областния управител е нищожна, но щял да се съобрази с нея. Следва да бъде проведен нов избор за председател на общински съвет по процедурата, която е регламентирана в ЗМСМ, т.е. Закон за местното самоуправление и местна администрация и правилник за организация работата на дейността на общински съвет. Като в жалбата, която съм депозирал, съм направил едно особено искане за спиране на изпълнението на тази заповед до произнасяне на съда по същество. Какви ще бъдат съдебните актове, не мога да коментирам, мисля, че не е. От административния съд във Видин по-рано съобщиха, че вече е образовано дело по жалбата на Светослав Славчев и предстои да бъде насрочено заседание. В същото време победителите на тези избори от СДС бяха лаконични по един от аргументите на областния управител, а именно протокол от скандалното заседание преди седмица, който един от членовете на изборната комисия е подписал протокола с особено мнение, а другия просто си е тръгнал. Въпросният протокол. От колко души е подписан? Как е подписан? Къде е подписан въпросния протокол от третия член на изборната комисия? Някой? Не знам. Аз също не знам. Това е едно от обвиненията в заповедта, че тя е подписана не на място. Ако е вярно, това не знам. Нека съда да се произнесе. Запазвате мълчание по въпроса. Не, то не е мълчание. Значи, е подписано, бройката, броенето на... Няма проблем, че не е подписан на място и третия човек не е присъствал. Не знам кой къде го подписал. Морето беше се от всички. Пред всички. Пред всички. Беше през цялата зала. И от третия член на комисията. Това е обвинението в заповедта, че третия член на комисията е отсъствал. Аз не знам дали е вярно, не съм била и слушам. И ни се пращат документи, примерно заповеди. Така питам ви, къде е подписан този протокол? Ако е подписан, както се твърди на Арчар, редно ли е? Нямате представа. И така сега на ход е съдът. Той трябва да реши дали и кога ще има нов избор за председател. Междувременно съветника Лузина Николова от Продължаваме промяната Демократична България оспори отстраняването си от местния парламент във Видин, което стана с решение на Общинската избирателна комисия. Мотивите бяха, че Николова вече е заместник кмет на Белоградчик и има конфликт на интереси. А заседанието на съда по този казус е на 6 декември от 9:30 часа. Който не е доволен, съда. Yeah.